Питаме се в момент, в който обществото ни има нужда не от нов месия, а от нови гласове, от смелост и от честен разговор. Защото всяка нова формация започва с въпроса какво можем да направим по-добре. Вие продължавате с отговора реален прогрес. Градът, който ето с този мост 5 вековен, е свидетелство, че България е мястото, където се пресичали и се пренасяли през времето цивилизации, култури, етноси и религии. Това е нашата история, това е и нашата сила. Но Свиленград има още едно голямо значение за България, защото именно от тук, от летището на Мустафа Паша през Балканската война, за първи път в Европа и в света се установява военно летище. За първи път в Европа самолетът се използва като бойно средство. И Свиленград се превръща в символ на непокорният, непобедим, прогресивен български труд. Защо? Защото показваме, че нашето общество излиза от апатията и чупи оковите на страха. Обикалям цялата страна и мога да ви кажа, че навсякъде видях изплашени, смазани хора. Смазани от олигархията, от дерибеите, от феодалите на място, които ги притискат, които не им дават правото и свободата да заявят свободно своето мнение, своето политическо предпочитание. Не може да има държава, членка на Европейския съюз в 21 век, в която да има крепостни хора, в която да има хора несвободни. Как ние ще градим проспериращо, прогресиращо общество, ако нашите хора не са свободни? И затова вие днес демонстрирате най-голямата победа. Свободни хора на площада в Свиленград, със свободна мисъл, със свободен устрем към бъдещето на България. Искрено ви благодаря. В Унгария показаха ясно, че никоя власт не може да устои на масовия народен вот. Ако 80% от българите излезем и гласуваме, ще свалим Пеевски и Борисов от сцената. Това ви го гарантирам.